Знаеш ли, Ели, производството е нещо, бизнес, който можеш да видиш облагите от него на практика след като го продадеш. Защото всяка печалба се връща обратно в това производство, за да може да разрасте. Аз не съм от хората, които ще тръгне да се оплаква, нали, че няма персонал, че не може да намерим хора. При нас състава ни, на колектива не е, може би, в по-голямата си част с момчета около 30 и под 30. Колко често се случва това да някой, който си работи при вас, вие го обучавате и той след това решава, че може сам да се занимава с мебели? Имаме доста хора, които са работили при нас и са излезли сами на пазара. Ти винаги изглеждаш доста равновесен, спокоен. И сега ще ми кажеш тайната. Не, да започнем от начало. Няма да ги разделяме като кухня, гардероб, спалня и така нататък, защото трудно бихме произвели само единица, примерно нощно шкафче или скринче, да ги закачим с... Да не вземе някой да решиш. Пак решаващото да не е цената. Аз ще си взема 5 оферти и ще си избера най-евтината. Супер. И тези хора, те ми пращат, идват с клиент, който си мисли, че си е наел дизайнер, но... Клиент, който си мисли, че си е наел дизайнер. Който си мисли, че си е наел дизайнер, с частични проекти, които клиента ни харесва, но си изгубил вече времето. Така или иначе е отделил време, изгубил го е с този тип дизайнери. И пари е платил. Не знам, предполагам, нали, че и пари е платил, но в случая времето е най-важно. Ти се вярва направо. Да. Дизайнерите днешно време станаха колкото, да не казваме повече от таксиметрови шофьори. Ще ги разделя на две. Здравейте, аз съм Елина Янева. Вие сте с подкаста на Studio One, мястото, където си говорим за дизайн, архитектура, бизнес и недвижими имоти. Днешната тема е свързана с мебели, но не какви да е мебели, а мебели по поръчка. Или така наречената корпусна мебел. С радост приветствам моя събеседник днес, Стелиян Стоянов. Привет! Здрасти! Благодаря ти, че си тук днес. Можеш ли да разкажеш накратко за себе си? Кой е Стелиян Стоянов? Как пътят ти те доведе до работата с корпусна мебел? И да разкажеш малко за фирмата, която управляваш, Бело Стил. Стелиян Стоянов е менеджер и един от управителите на фирма Бело Стил. Основана от мен и моят съдружник преди не знам вече колко години. Още в гимназията стартирахме с първи зародиши в производство на корпусна мебел. И до момента съм занимавал с много неща, но винаги паралелно мебелите са били част. Каква гимназия си завършил? Свързано ли е било с това, което си учил с мебели? Да, професионална гимназия по дървообработване. Това съм завършил. Даже тогава бях и като стажант ходих в различни фирми. В някои от тях започнах и почасова работа. Така в годините поработих в доста фирми, видях доста неща, научих доста и техники, и незгоди на бранша, преди да започна свой бизнес. Пробвах и в други браншове, но накрая се спрях на мебелното производство. Вече повече от 20 години се занимавам с мебели. Какъв беше пътя да стигнеш до там да направиш собствен бизнес? Ти работиш с съдружник, да направите собствена фирма за производство на мебели. Ами как? Трудно как. Минахме през много етапи. Реално съм тръгнал не от нулата, ами сигурно под нулата. Знаеш ли, Ели, производството е нещо, бизнес, който можеш да видиш облагите от него на практика след като го продадеш. Защото всяка печалба се връща обратно в това производство, за да може да разраства.
Когато спре да разраства, може би ще има някаква печалба, но към момента, нали, толкова години вече, повече от 10-12 години, всичко, което изкара като финанси, се връща обратно в него като инвестиция. И така до ден днешен, нали, вече като фирмата се разрасна, това е пътя, който ти си избрал. Тоест печалбата да се реинвестира, за да се развива фирмата. Дали аз го избрах или той мене, е относително понятие. Да, може би аз съм го избрал, аз съм по-амбициозен и искам една стабилна и по-бързо развиваща се, може би, точно фирма. Така, точно. Тъй като много от колегите ти, те също развиват своите бизнеси, но с доста по-бавни темпове. Да. Много са тези, които търпят дадено развитие, но да кажем, че той е в зародиш. Нали, спират го там. Никой не иска да се ангажира с незгодите на по-голямото производство. Ами като каза незгоди, сега да ми разкажеш малко за предизвикателствата на този бизнес. Какви са най-големите проблеми? Незгодите и предизвикателства са доста. На първо място, сега ще споделя някои от тях, на първо място са презентацията на самата оферта, нали, т.е. за какво те си дават парите. Нали, трябва да ги запознаем, защото те влизат в една среда, която на практика не им е позната. Нали, ние трябва да ги запознаем те защо трябва да заплатят тези пари и нали, какво ще им предоставим ние. Нали, повечето пъти имаме конкурентни оферти, които са неясни, недобре описани материали, които са включени, артикули и цената в повечето случаи е по-ниска от нашата. Ние трябва да запознаем клиента, нали, с къде идва разликата. Да, после ще се върнем, бих искала да се върнем на тази тема с офертите. Продължи, ако искаш, с предизвикателствата и трудностите с бизнеса. Друго предизвикателство, което мога да споделя е, нали, постоянното обновление, било техники, било софтуери и като предизвикателство в въведението им в дадено производство, нали, обучението на хората. Самото внедряване е наистина предизвикателство. В какво направление се използват тези софтуери? Тоест, говориш за някакви машини, предполагам, в производството, които работят с определени софтуери. Да поясним на нашите зрители, понеже според мен не става ясно за какъв софтуер всъщност говориш, пък в същото време за мебели. В мебелното производство има много софтуери, много програми, които се опитват да минимализират човешките грешки. Давам пример. Нали, софтуер за разкрой. Той прави разкрой на всеки един детайл от дадената мебел. На времето се налагаш това да го правим ръчно. Но вече с навлизането на цифровизацията в бранша не е нужно. Да, какви други машини всъщност има, освен за разкрой? Много са. Има такива конструктивни софтуери. Има софтуери за дадено профилиране, нали, за преработка на файлове от една машина към друга или от софтуер към машина. Имате ли проблем с персонала, с служителите? Кой няма? Кой работодател може да каже, че няма проблем с персонала? Мисля, че при някои браншове е по-силно изявен. Тъй като при вас е някакъв вид, може би, занаятчийска работа, да го наречем. И според мен е още по-трудно, отколкото в други браншове. Занаятчийска си е професията, проблема е голям. Нали, момчета, които искат да се научат на нещо. И ние им даваме тая възможност. Тъй като се научат, могат да отидат да работят на други места или да си отворят собствени фирми. Ще научим други. Колко често се случва това да някой, който си работи при вас, вие го обучавате и той след това решава, че може сам да се занимава с мебели? Имаме доста хора, които са работили при нас и са излезли сами на пазара. Дали с фирми, дали като частни лица, вече не мога да кажа, но знам, че се работят самостоятелно на пазара.
Добре, не искаш подробности да ми разкажеш за персонала, колко проблеми имаш, как ти се обаждат от днеска за днеска, болен съм, боли ма зъба, няма да дойда на работа. Да се оплаквам. Аз мога да ти кажа, ето, днеска двама човека ги няма. Нали, сутринта получих съобщения. Ама какво да... Ти искаш да ти разкажа как ми тежи, как сега в момента Здравко режи. Да, влязла съм в роля на журналист. Трябва да има драма, тръпка, нещо интригуващо. Не, стоим стабилно. Можеш ли да ни поясниш, да поясниш на нашите зрители, не на мен, тъй като ние работим за теб от няколко години, да поясниш за нашите зрители с какво мебелно производство всъщност се занимава твоята компания Белостил? Основно с индивидуална мебел, нали, така наречената бутикова. Наричаме бутикова, защото е индивидуална всеки път за всеки клиент, нали, която се изработва по съответно пак индивидуален проект, дали през дизайнер или с идея на клиента. Тоест, да ги изброим някои неща. Примерно кухня по поръчка, гардероб. Да, кухня, гардероб, спалня, нали, като комплект. Сега, не, да започнем от начало. Няма да ги разделяме като кухня, гардероб, спалня и така нататък, защото трудно бихме произвели само единица, примерно нощно шкафче или скринче, да ги закачим с... Да не вземе някой да решиш. Да, ти майтап се струва, ама сега ще почнат... Те се струва майтап. Кухнята си е кухня, спален комплект, обзавеждане за дрешник и не само в частни имоти, а и в офиси, в обществени сгради, било барове, казина. Да. Реално навсякъде, където хората не могат да си закупят мебелите от магазина. За тапицирани спални, тапицирани пейки към антрето, нали, когато е част от цялостната композиция, от всичко свързано с дадено жилище, вие можете да го завършите абсолютно до край. Абсолютно, да. С наши подизпълнители, с които сме се стиковали и работим от доста години. Правим и тапицирани легла, пейки, без дивани, съответно. Защото там вече е малко по-сложна конструктивната част. Да, като цяло фирмата ви е във Варна, офиса, цеха, всичко е тук във Варна, но от известно време работите и в София, както и мисля, че и във вътрешността на страната, доколкото се сещам. И в чужбина също. Да. Как става това? Тоест, не е прекалено предизвикателно, всичко ти е тук, персоналът ти е тук, машините са тук, но ти работиш по проект в чужбина. Ами, ние имаме достатъчно опит. Сега като се представям като менеджер и управител, това не значи, че не мога да вляза и да подменя всяко едно звено в нашето производство, както аз, така и колегата ми. И за сега нещата не се получават, само защото един от двамата е там. Винаги. Имаме достатъчно опит да успеем да стиковаме и подредим обекта правилно, да минимализираме грешките, които са възможно да станат при монтажа, при самата изработка. Всички обекти, които са извън територията на Варна, се сглобяват почти до готов вид в цеха, след което се разглобяват и така транспортират. За да тръгнем да работим извън Варна, това значи, че трябва да е малко по-сериозен обекта, дали да е цялостно обзавеждане на апартамент или по офис града. Ето, примерно, предната седмица бяхме в Берлин. Там монтирахме една стоматологична клиника. Всичко се получи супер. Прибрахме се преди крайния срок. Да, като изключим това, че букинга ви е объркал резервацията. Нямахте къде да спите, но иначе важното е, че обекта е завършен. Може да е било и причина да се натисне малко повече, да тръгнем по-с време. Не, такива незгоди си ги има винаги. Дали
по-предния път, като се прибирахме от Берлин, там завеждахме един голям мезонет, камиона ни се счупи. Ти винаги изглеждаш доста уравновесен, спокоен. И сега ще ми кажеш тайната. Тайната осъзнах, не бях такъв. Бях нервен, бях неспокоен, избухлив. Просто в един момент реших, че няма нужда от толкова нерви. Съсипвам само моето здраве. И да, последно време съм наистина доста уравновесен или може би не ми пука толкова, че камионът се счупил. Няма проблем да го оставя в Румъния, да си хвана някакъв превоз да се прибера. По-скоро не ми пука вече толкова за дребните материални щети, които неминуемо се случват по време на работа. Заговорихме и за чужбина и в тази връзка искам да направим една, да кажем, съпоставка между фирмите, които са българските фирми за производство на мебели и тези, които са, да речем, в Западна Европа. Каква е разликата? Имаш ли наблюдения? Самия подход, материалите, които използват, също ми е интересно. 100% съм сигурна, че има разлики. И механизмите, вероятно, са различни. Механизмите не. Механизмите са с еднакъв стандарт. Както тук, така и там. Това, което ползваме поне ние ползваме бум. Специално бум, стандарта на бум е един и същ, дали за България, дали за... Всъщност в Германия няма бум. Това, което може да дачи, нямат представителство. Но... В момент те не са ли немска фирма? Не, австрийска фирма. Австрийска. Като материали, да. Там има разлика. Примерно Егер се произвежда, нали, сега визирам Егер, като производител на плоскости, топ 4, мисля, че в световен мащаб, или поне в Европа. Той произвежда плоскости в 4 класа. В България влизат 3 и 4 клас. Първи и втори са трудни да се доставят тук. Доставят се плоскости от първи и втори клас, които, примерно, Клиф. Те са с по-висок клас, но Егер не стига до тук. Може би, защото са доста по-скъпи и нашия пазар трудно би ги понесъл. Не са доста по-скъпи. Не знам. Не е двойна разликата. В първи клас мисля, че е двойна. Нали, първи с четвърти, мисля, че е повече от двойна. Аз говоря за Клиф и Егер. За Клиф и Егер Клиф също е голям производител и не цялата гама, не целият асортимент стига до нас. Даже бих казала, че 1/5 от асортимента на Клиф стига до нас. Подбора се прави от, предполагам, дадения вносител, търговец. Не се обновява. Да, има несгоди при закупуването на материали. Примерно на Запад е съвсем нормално да се използва стъклокерамика, примерно 3 мм за фронт на вратичките. Докато тук почти никой не иска да го прави. Малко са фирмите. Ако тръгнем да ги изброяваме по този начин, значи не трябва да тръгнем още цялостната ни система е объркана. Тук всеки тръгва да прави всичко и нищо като хората. Само, че в чужбина, например, тези стъклокерамични фронтове се правят от една фирма. Тя произвежда само такива врати. Не знам дали го знаеш, но там са разпределени звената. Единия произвежда само фронтове, другия произвежда само корпуси. Третия само ги събира. Или, примерно, повече случаи, който произвежда корпуси, си взима фронтовете и той прави само кухни. Тези кухни, реално той няма даже ангажимент към монтажа. Има други фирми, които се ангажират с монтажите. Там е разпределено. Тук се опитваме, фирмите като нашата, примерно, са много малко. Нали, затова е много трудно там да намериш точен изпълнител на цялостен. Там трябва да се ангажираш с много изпълнители. Ще дойдат хора, ще кажат, ние правим само ампериите. Обаче, за да направим ампериите, трябва да ни е монтирана кухнята, трябва да ни е монтирана секцията
И основно така се работи там. Разликата между България и чужбина е по-значителна не в материалите, не в начина на работа, не в оборудването, а в клиентите. Значи, на първо място ще кажа, че в България до голяма част от хората не оценяват услуга, както и при вас, която не може да бъде видяна и пипната физически. По-трудно я оценяват. Нали? Да не казвам, че не оценяват, защото ако не оценяваха, нямаше да имаме работа. По-трудно я оценяват самата услуга. Нали? Защото в нашата работа също има такъв тип услуги, които реално облегчават самия процес, но не са физически. И второто смятане на част от клиентите ще го спомена. Може би последните години се размива тая теория, но хората мислят, че ако си го купят от магазина, то трябва да е по-скъпо, отколкото ние да им го направим. Нали, често преди години имах често запитвания, примерно в даден голяма верига мебели с някаква конфекция, се предлага даден продукт за една стойност и той идва с брошурата на този магазин и ми казва, ти можеш да ми го направиш по-евтино. Не мога. Трябва да е ясно, че когато си поръчваш единица по твой размер, услугата е доста по-скъпа от това да си купиш нещо, което е произведено в 1000 бройки. Накратко, можем ли да обясним за зрителите? Аз смятам, че повечето разбират защо е така, но все пак с едно-две изречения да обясниш защо е така. Да вземем производството на един елементарен шкаф. Нали? Няма да влизам в подробности за цял апартамент, казвам за един елементарен шкаф. Този шкаф има 10-15 технологични процеса, за да може да стане. До голяма част, ако произвеждаме не един, а 10 шкафа, тези технологични процеси и настройки ще са едни и същи. Времето за произвеждане на един шкаф, ако е 1 час, за 10 ще е 3 часа. Себестойността като печалба спрямо времето вече става коренно различна. Дали ще произвеждаме един шкаф или ще произвеждаме 10. Защото за един шкаф, този час, той има единица време, единица разход. Да. Не знам добре да го обясня. Да. Не може определящо да е цената, когато тръгнеш да търсиш изпълнител. Не може. В чужбина по-скоро това, което имам като наблюдение, е, че хората са толерантни към самата цена, разбират защо тая цена е такава, защо е по-скъпа от тази на магазина, в магазина. Добре, защо пък решаващото да не е цената? Аз ще си взема 5 оферти и ще си избера най-евтината. Супер. И после проблема ще е на лице. Първо, когато искаме да направим даден продукт, който на практика е индивидуален, нали, пак ще повторя с тая дума, индивидуален, бутиков и така нататък, той няма как да бъде описан в такъв детайл, за да може да се разбере какво точно искаме. Тук има и творческо изпълнение от страна на изпълнителя. В повечето пъти, нали, ако се търси цена, окей, да, тя цената е определяща, винаги е определяща, но кога става въпрос за две адекватни конкурентни оферти. Нали, не говорим за цена изстреляна по телефона, написана в Viber, или примерно обзавеждане за апартамент 20-30 хиляди, без никакво описание на материали, вложени в самия продукт, без никаква защита с договор и гаранция. Нали, цената е определяща, след като тая прозрачност вече е на лице. Тогава е определяща цената, да. Добре, ако трябва да обясниш на един човек, който, да речем, е получил оферта от вас за кухня за 20 000 лева и той идва при теб и ти показва, ето виж сега тук,
аз имам оферта за кухня почти на половин цена на това, което си ми дал. Какво ще му обясниш на този човек? Ще му кажа да поръчва и ако му се получат нещата, аз ще му дам 10 000 от мене. Нали, аз много добре знам колко струват материалите за тая кухня. Много добре знам колко труд, каква инвестиция за оборудване имам, за да стане тая кухня както трябва. И няма как цената да е адекватна. Ако дойде с оферта от фирма, която е, да кажа, лоялна конкуренция, нали, с които уважавам, познавам и така нататък, тя цената няма да е такава. Нали, ако случайно е такава, ще кажа, окей, може да съм объркал, нека да прегледам, но не се е случило до сега. Искам да дадем съвет на нашите зрители за какво да внимават, когато поръчват корпусна мебел. За какво трябва да внимават, гледайки офертата, изобщо избирайки изпълнител, фирма, която да им свърши работа. Как да разберем, че тези хора са адекватни? Какви съвети би дал? Ами като съвет, винаги да търсят разговор. Дали с представител на фирмата, дали с управител, нали, няма никакво значение. По този разговор всеки средно интелигентен човек би си извлякал достатъчно поука. Има големи умайници. Има, факт. Сега от тях не може да избягаме. Но второто, което би ги посъветвал, е да търсят повече конкретика за самото изделие. Много от колегите работят, дават най-ниската цена. В процеса на работа, вече когато поръчката е авансирана, се започва това не е включено, друго не е включено, трето не е включено. Аз не съм разбрал, че това го искате така. Искам да дадем конкретика за аудиторията. Първо, второ, трето, как да избираме, как да изберат фирма за корпусна мебел. Значи, първо, личен разговор, лични впечатления, казахме. Не, на първо място, това да го оставим на второ, на първо място да потърсят фирма, към която имат препоръки. Нали, на първо място е фирма с не отдадена реклама, а по-скоро фирма с препоръка. Второ място е вече личностната среща, и на трето конкретика в самата оферта. Бих искала да кажа нещо във връзка с това, което спомена за препоръките. Да, те са много важни, много е добре да се доверите на фирма, която ви е препоръчена от приятели, но от опит мога да кажа, че това не на 100% работи, защото всеки има различни критерии за качество. Тоест някой може да ви препоръча дадена фирма, но в последствие вие пък да не останете доволни. Затова аз бих посъветвала да поискате да видите, ако е възможно, или в процес на монтаж, или вече е завършен обект от дадената фирма. И да обърнете внимание на детайлите. Тук ще вмъкна, че 100% има само в математиката, нали? Няма 100% успеваемост никъде. Даже и обект, нали, да присъстваш на даден монтаж или на завършен обект, пак не е гаранция, че пред теб няма да стане някакъв проблем. Абсолютно. Нали, гаранция Франция. Да. Споменахме за конкуренция, лоялна, нелоялна. Истината е, че има страшно много фирми за производство на мебели. Невероятно много. Имаш ли някаква идея за статистика? Статистики мисля, че са фирмите са около 200 във Варна. Частните лица, то там вече е много трудно да са... Частните лица визираш гаражните майстори, както аз ги наричам. То направата на фирма не е сложен процес. Нали, трябва ти 2 лева да можеш да си основеш фирма. Голяма част от това, че имаш фирма, не значи си плащаш данъци. Нали? Ако имаш една замразена фирма, просто веднъж годишно да си пуснеш на декларации, не те прави предприемач. Нали? Голяма част от тези фирми са също гаражни майстори. Нали? Те нямат оборудване. Сега, като казваме нелоялна конкуренция, нали? Има ли нелоялна конкуренция?
Да, има нелоялна конкуренция. Във всеки бранш има нелоялна конкуренция. Или ако визираме фирми, частни лица, които първо подбиват пазарни цени, работят в силата икономика и с това подбиване на цените взимат поръчки, които не могат да изпълнят физически, защото нямат нужното оборудване. Да, има ги често. Проблем са за бранша, но винаги ги има. Наистина са много мебелните фирми. Как се оцелява в такъв пазар? Първо, прозрачност на самата процедура, това, което говорихме. Разчитаме на хора, които не искат най-ниската цена, а искат да получат качество в дома си. Искат да получат гаранция за своите мебели, както и адекватен срок за изпълнението. Да речем, нали, това въпроса, който ти зададох, как оцеляваш в такъв пазар, можем да го сведем до няколко неща. Професионализъм, препоръки, т.е. доволни клиенти, т.е. добре свършена работа. Нали, разчитате на препоръки. Аз, понеже работим от няколко години заедно, и аз бих искала да допълня иновации, тъй като вие се развивате нон-стоп. Да. Внедрявате постоянно нови неща, нови технологии, дори нов машини, подход към клиентите, абсолютно всичко обновявате. Абсолютно, да. Също мога да добавя и знанията, които имаме вече, колкото скромно да звучи. Аз съм скромен човек по принцип. Колкото и скромно да звучи, знанията, които имаме, иновациите, които навлизат, ние нямаме оплаха да се запознаем с нещо, да го внедрим, ако това нещо работи. Колко голяма е фирмата Белостил? Като персонал, мисля, че сме около 17 човека. Около 17 човека, като база, ще излъжа, около 1000 или може би над 1000 квадрата е разположено производството. Като фирма не е голяма за европейския пазар в никакъв случай. Да кажем, че е нормална за българския и голяма за варненския пазар. Какви са шансовете, какви са перспективите един бизнес с производството на корпусна мебел да се мащабира? Мащабирането, сега първо пак да конкретизираме какво значи корпусна мебел. Има много мащабни бизнеси с корпусна мебел, но там става въпрос за модулни конфекции. Ако говорим за бутиковата мебел, както нашата работа, основно с дизайнери, ако говорим за това, по-голяма от нашата фирма, да не казвам невъзможно, но много трудно То се променя бизнес модела. Реално, ако станете по-голяма, вие ще станете фирма за серийно някакво производство. Точно, колкото по-голяма става една фирма, едно производство, толкова повече стандарт трябва да му се наложи в него. Колкото повече стандарт се наложи, толкова по-трудна става работата с дизайнери, да кажем. Колко често работите с дизайнери? Хубав въпрос. Сега, понеже дизайнерите днешно време станаха колкото, да не казваме повече от таксиметрови шофьори, ще ги разделя на две. Като професионалисти, ще кажа хора, които се разбират от работата, дават конкретика, техните клиенти идват доволни, с ясен проект, който искат да изпълним, и от друга страна хора, които се събудили с идеята, че ще бъдат дизайнери само защото са си сменили успешно пердетата вкъщи или са изкарали някой курс за дизайнери. От някъде, от навсякъде има вече курсове за дизайнери. И тези хора, те ми пращат, идват с клиент, който си мисли, че си е наел дизайнер, но... Клиент, който си мисли, че си е наел дизайнер. Който си мисли, че си е наел дизайнер, с частични проекти, които клиента ни харесва, но си изгубил вече времето. Така или иначе
е отделил време, изгубил го е с този тип дизайнери. И пари е платил. Не знам, предполагам, нали, че и пари е платил, но в случая времето е най-важно. Ти се вярва направо, да. че можеш да е платил. Идват клиенти, които очакват от мен аз да оправя тая каша, а ти най-добре знаеш, че проект започнат по средата е много по-труден, отколкото да стартираш всичко от начало. Само, че тези клиенти нямат времето всичко да тръгне от начало, нали, да ги насоча към дизайнери, които биха им свършили работа. И с тези дизайнери е много трудно. Нали, като видя такъв тип работа, се извинявам на клиенти и повечето пъти отказвам да работя. Оставяш ги сами на произвола. Ами сега, ако са ми супер симпатични и наистина са хванали за мен като удавник за сламка, не мога да го направя. Но вложената енергия в един такъв проект, изгубеното време, не могат да бъдат опровергани от сумата. Да, т.е. ти говориш за случаите, когато уж има някакъв проект, започнато е нещо, не е довършено, много не е правилно казано, уж има проект, но то всъщност няма и ти трябва да започнеш от някъде. Там започваме първо, защото дизайнера, нали, идва с високо вдигната брада и с празна кисийка с умения. Първо започваме разговорите, които трябва да протекат благоприятно за самата мебел, нали, за да изчистим детайла, те повечето пъти протичат като опознавателна лекция в мебелното производство. Нали, което в крайна сметка аз ставам сутрин и излизам от вкъщи да изкарам 5 лева, нали? Не съм служител към БЧК или точно. Ама ти ми изглеждаш много нелиберален към начинаещите, в който да било бранш. В началото, като говорихме, нали, за вашата фирма и въобще за производителите на мебели, нали, тези хора нямат опит или си какво, т.е. нали, пък ние имаме опит. Добре, ама вие сте почнали от нулата по същия начин и с дизайнерите. Нали, идва някакъв дизайнер, който няма идея от мебелно производство и аз трябва да обучавам. Защо пък да не обучиш някой приятен млад дизайнер? Сега ще се коригирам, нали, ще обобщя, не искам да остана криворазбран, както аз съм получил шанс от дизайнери, са ми се доверили да бъда изпълнител в техни обекти. Нали, съм вложил сила, енергия. Тук говоря за дизайнери, които идват със самочувствие, не искат моята помощ да ги запозная в мебелното производство, искат по-скоро да представят ми се като човек, който е над мен. Човек затова казвам с високо дигната брада, но с празна кисийка. В този случай няма как да дам шанс, няма как да вложа енергия. Нали, енергия се влага към хора, които искат тази енергия. Точно. Да, разбрахте. Добре, колко често работите с дизайнери? Имаш ли такава статистика? Направил ли си като процент? В момента мисля, че около 60, може малко повече процента от произведената мебел в Белостил е свързана с дизайнери. Да, което си е доста голям процент. Да, голям процент е. Наистина голям процент. Тоест все пак, нали, въпреки това, което изляхме към... Не, аз поговорих само за едната група дизайнери. Не съм излял нищо. За другата група, напротив, там нещата вече плюсовите доминират в пъти. Примерно за частен имот, било апартамент, къща и така нататък. Всички изпълнители вътре работим с една цел по един проект. Самите инсталации, които са ми нужни за мебелите, те са подготвени. Не е нужно те първа да мислим, да къртим, да местите ВИК, кабели, точно. Докато, примерно, при случайен обект, който няма, нали, наместен дизайнер или дизайнер от другата група, там всеки екип се е сам за себе си. Всеки гледа да се издаде и да се тръгне. Само, че проблема е, че ние влизаме последни.
в едно такова начинание и трябва да оправим много грешки, които клиента вече е пищисал и не му се занимава. Които на вас ви струват време, а времето при вас е пари. Абсолютно. В много Не само при вас. Навсякъде времето е пари. В много от случаите и вложени средства като материали от наша страна, които пак остават невидяни. Какво друго клиентите не виждат във вашата работа? Тоест, те виждат офертата и накрая мебелите. Какво не виждат? Клиенти виждат 5% от нашата работа. Не виждат 95% от нея. Така и трябва. Нали? Да, те виждат началото и края. Да. Тоест, остойностяването на офертата, която сте направили и крайния резултат. Можеш ли да кажеш кои са най-често използваните материали за мебелно производство в момента? В момента, плоскости от дървесни частици, така нареченото ПДЧ, то си е база за корпус, за лица, подходящо е за всичко. Хората много често се бъркат, другия материал е MDF. Много често се бъркат с това, че MDF е по-скъп и искат да им направим корпусите от MDF. Често ми се случва. Всеки материал има плюсови и минуси. Тези плюсови и минуси са в различни аспекти. Сега, примерно, ако става въпрос за фронтове, MDF-а е по-подходящ. Той е по-здрав, по-плътен, но когато става въпрос за корпуса, MDF-а не е по-подходящ. Защо не е подходящ MDF-а за корпуси? MDF-а е по-силов материал при... По-силов? По-силов, по-тежък. По-твърд и тежък. По-твърд, по-тежък. Самата конструкция става доста по-масивна, тежка. Окачването и на стена вече става малко по-трудно, малко по-опасно. Добре, казахме за ПДЧ-то. Други материали, примерно, това са основните материали, които се използват в мебелното производство, като вече самия MDF има различни типове, било гол, грундиран за подготовка за боядисване или примерно някакъв вид мембранен, на който може да се профилира. Фурнирован в различни видове. MDF-а, най-общо казано, може да бъде боядисван в цвят по избор, по дадена цветова система, дали ще е RAL или NCS, няма значение. Фурнирован. Да имитира дадена шарка на дърво. Да имитира. Фурнира, нали, естествен материал? Фурнира естествено, пак като казвам имитация, да. Като казвам имитация, говорим за имитация на масивна дървесина. Самия фурнир си е естествен материал, но MDF но не е масив. Да, значи да споменем и масива като опция за изработка на мебели. Да. Малко по-рядко се среща вече, защото цената му е доста по-висока от този тип материали. И при модерния дизайн ползва се, но по-скоро като елементи, не като основа за мебели. Аз го харесвам масива като материал за работа, даже и в модерния дизайн. Защото, примерно, ако е класически дизайн, там е много голяма широк спектър на мебели, които могат да се ползват. Какво ще кажеш за HDF? Какво представлява HDF, шперплата? Те не се използват често. Ползват се, има мебелен шперплат. Шперплата, той има строителен шперплат за интериор, за екстериор. Има и мебелен шперплат, който се с по-добра плътност, с по-добър финиш, с по-добра визия. Ползваме и шперплат. Шперплата, в какви случаи го ползвате вместо MDF, да кажем? По мои наблюдения, и двата материала могат да бъдат използвани за едно и също.
Но по мое наблюдение, аз сме го ползвали повече от заложен от дизайнери като в по-индустриален стил. Нали, стои малко по Индустриално. индустриално. Какво мислиш за някои по-особени, да речем, мебелни материали, като например линолеум за мебели? Това е, нали, това, което е като балатон. Или примерно цветно стъкло. Цветно стъкло, ако визираме даден тип лакобел или примерно някои по-нови технологии, които е на практика вид триплекс, да, ползваме ги. Някои по-интересни материали, примерно като каменния фурнир, той е по-интересен, така мога да кажа, за работа, за обработка. Ползвали сме го няколко пъти. Добре се получава като цяло, нали, като крайна визия. Доколко голямо значение имат механизмите, които се залагат при корпусната мебел? Огромно значение имат. Нали, даже на нашите клиенти, когато дойдат при нас и примерно да презентираме дадена оферта, първото нещо, което им казваме е, че компромис с механизмите няма да направим. Мисля, ако искат даден тип турски механизми или нещо, което не е утвърдено във времето, не сме ни техните хора, могат да потърсят друга фирма да им изпълни проекта. Аз лично работя с Boom вече 20 години и ако трябва да съм честен, на техен механизъм нямам рекламация. Затова тези неща са важни, защото като направим една мебел, сложим ефтин обков, на втората година той обков или на третата той може да почне да дефектира. Може да създава проблеми, да провисват врати, да наруши целостта на цялостната визия. На петата година, нали, кухнята може да не прилича вече на нищо. Защото обкова не е качествен. Докато съм виждал наши кухни на 7 на 10 години, които не са мръднали. Нали, даже не се нуждаят и от допълнителен реглаж. Ти управляваш Белостил с съдружник. Двама сте. Да. Как си разпределяте? Кой какво управлява? Кой за какво отговаря? Ние сме си ги разпределили вече. Аз се занимавам повече с менажирането на самата фирма и работата с клиенти, самото ценообразуване, конструиране, оттам поема той, самото производство, следене, работата с хора, монтажа. Колко често вие двамата с Здравко се казва съдружникът, да. Колко често сте на терен и монтирате мебели? Винаги когато се наложи. Винаги когато някой от колектива каже, че няма да дойде на работа, защото боли корема или котката му се е разболяла. Ние сме там. Като цяло, би ли се определил като щастлив човек? Да. Защо да не се определи като щастлив? А като успешен? Също и като успешен. Какво значи успешен човек? Успешен човек е този, който е изпълнил целите си. До момента, нали, всеки човек има цели през целия си живот. Би трябвало, по принцип. Не всеки има. Всички цели до момента, нали, голяма част от тях, нали, аз имам и други цели, са изпълнени, така че мога да кажа, че да, щастлив човек съм. Какво би дал като съвет на някой, който иска да се развива в този бранш? Говоря като самостоятелен, т.е. да си направи фирма, бизнес, свързан с мебелно производство, но сега стартира, сега започва, да речем хипотетично, че има някакъв опит при работа към други фирми, такива. Да речем, сега започва човека, какво би го посъветвал? Като съвет, стартирането в такова начинание, първо трябва да е наясно, че
а, не голяма част, трябва да забрави за личното си време, нали, поне докато изгради, изстъпи на чекпоинт, първо стъпало и така нататък. Трябва да е наясно, че парите, които вземе, трябва да ги върне в бизнеса, за да може да завърти самото колело. И тук мога да кажа една асоциация, не знам дали ще бъде разбрана правилно, да стартираш бизнеса като да отидеш на дискотека. На практика стъпките са сходни. Първо трябва да видиш дали имаш пари, за да тръгнеш на някъде. Второ трябва да чакаш опашка да те пуснат да влезеш. После, като пуснат случайно, нали, всичко е наред и да пуснат вътре, почваш да танцуваш по музика, на която някой друг я пуска. Нали, тук визирам вече по-големи фирми, които определят темпа и такта на работа. Докато зависи от амбицията ти, нали, вече може да искаш да скачиш на бара и ти да поръчаш музиката и другите да почнат да танцуват по твоята музика. Да, т.е. да станеш фактор в бизнеса. В самия бизнес. Нали, но това е съвкупност от много качества, които само със съвети няма как да станат. Тоест, трябва да ти е вродено. Трябва да ти е вродено. Трябва да го имаш като желание. Нали, знаеш, амбицията на хората, мотивацията на хората се определя по два начина. В единия случай какво искат да постигнат и в другия случай от какво искат да се отдалечат. Когато стартираш бизнес, трябва да намериш и двете мотивации, нали, в етапите на самия бизнес. Няма как поне много хора си мислят, че като тръгнат да правят бизнес, нали, живота им ще нареди, финансите ще тръгнат да текат като река. Абсолютно. Нали, ще си подменим златните зъби, ще си купим скъпите коли. На практика не е така. Има много дълъг път, който трябва да се извърви преди да този бизнес да даде някаква сигурност. Аз лично, ако трябва сега да тръгна от начало, не знам дали ще мога да се справя психически. Като знаеш какво е било? Да, абсолютно не знам дали ще мога да се справя психически. Не знам дали ще мога да издържа целият този път. Нали, с лишение... Ти тогава си бил и на 20, нали? Може би това има значение. Абсолютно, има голямо значение. Нямах и ангажименти, нямах и 2 деца. Нали, нямах много неща и имах много други. Как решаваш каква част от печалбата, това, което бизнеса заработва, да връщаш във фирмата под формата на инвестиции? Сега хората първо си мислят, че печалбата, нали, предвид високите цени на мебелите, че печалбата е с висок марж. Не е така. Печалбата не е с толкова висок марж. Наистина е с, да кажем, нисък към умерен марж. Решението не го взимам аз. Решението го взима самите нужди на самата фирма. Когато виждам, че дадено звено се нуждае от ново оборудване ли било, или нова, нали, по-голяма машина като инвестиция, нови бусове, това нещо трябва да се купи. Тогава вече всичката печалба отива за това нещо. Нали, не казвам, че не печелим от тази фирма и стоим на гладни, жадни и така нататък. Нали, не казвам това, но наистина и аз и колегата ми печелим умерено. Като говоря като личностни средства, печелим умерено. И на този етап взимаме като дивиденд толкова, колкото ни е нужно от фирмата. Другото гледаме да го върнем, да го инвестираме наново. Каква е визията ти за бизнеса
Белостил. Има ли крайна цел? Не, крайна цел никога не се поставя. Той значи, че крайната цел е в края на мотивацията. Няма как да се поставя крайна цел. Но с работата ми с бутиковата мебел, това ще е производството. Мисъл, Белостил ще се развива, но в друга насока. В какъв смисъл? В смисъл, пак ще се занимава с производство, но по-скоро може с някакво продуктово производство или с конфекция. Не, но да кажем... т.е. по-скоро като ново направление на бизнеса. Абсолютно ново направление. Някаква цел следваща. Пак ще е Белостил, ще е изграждане на друго производство, но това няма да е близките 2 години. Да. И няма да споделиш повече, защото ще го запазим в тайна. Защото идеята може да бъде открадната. Добре, много благодаря, Стилян Стоянов. Благодаря ви и на вас, че останахте с нас до края и до нови срещи.